Здравейте хора, в днешното видео на PUBG. Днес ще играем на един друг мод, където има изтребител и робот. Ще се върнем като почнем в самолет, като сме вече. Здравейте хора, аз се включвам от бъдещето. Докато единствено искам да ви кажа дали може да ми напишете в коментарите какво се случва накрая и ви препоръчвам да го изгледате. Продължавайте. Ето хора, вече сме в самолета. Къде скачваме? Тук няма нищо интересно. Трябва да има някакви изтребители. Тук примерно. Ево към мен задник сме. И победи искам съм пуснал да сме 4 човека. Ето вече сме на нашата дестинация. Идваш ли ти с мен? Или... не си вече в победи искам... не знам дали казах, но сме с 4 човека. А трябваше да сме 2, но нещо. Тук ще е това затвор. Виждаш ли къде сте? Там ма скапаната кола, няма как да се качим, не. Така. Ти направо там си кацна. Аз кацнах по-напред. Не намирам нищо. Никакви оръжия. Аз имам само една помпа. Ще измена помпа. Помпите са много тъпи. Изобщо не ми харесват. Вече един от нас ще уйде. Човек. Има. Айде. Трябва да има. Между другото хора, много ви благодаря за... Вече имаме 60 и няколко гледания на Call of Duty, новия клип, където качих. Е минал само един ден. Къде си ти, бе? Що правиш? Стоих една стъпка. Не трябваше да има хеликоптер. Не. Тук няма хеликоптер. По принцип, няма хеликоптер в PUBG. Ще е това? Да е тук, трябваше да изтреби тук. Не, ще използвам. Шо е? Помисля, че има човек. Това е много като почнем да гръмна. То за нас ли идва? Може. Не. Забравих си взема нещата от този човек. Не, взимам ги. Чек сега, къде? Айде бегам от тук, отиваме на път. Намери джип. Къде? Тук Я видях го. Ясен сме. Ще има на джип. Картеш? Пък има невостъргач. Че ги видя. И тук... Кой кара? Айде. Аз мога да контролирам и така. Не можеш аз тук. Това го контролира. Къде? Ама на къде? На къде решиш, не? Карай по пътя, може да намерим нещо по пътя. Да. Ната? Там ли сме? Да, там. Хеликоптер. Да, вътре. Ще наприква. Ще правиш, чакай бе. Не, аз. А защо се е такива карти?
Това е много як. Ой, още един от нашите познати. Ден да го си живеем вече. Да. Чакай сега. Ти скочиш ли да го си живиш? Тук Имаш е парашют, имаш парашют. Къде? Ти виж, имаш парашют. Ма много трудно се контролира това. Е това там, май там си. Готов? Скок! Хора има. Оп, Има хора долу. преценхме покрай. Ама има хора. И ти... Бегам те си живе, не мога. На друго хиди. На друго хиди спокойно. Аз вече не Тук има хора! Тук има хора, шо искаш? Да не убият и двамата ли? Нека ме теб. Ето тук. Щех да скоча, ама... ти го разби. Айде. Максимум само помпа и някаква гранатомет. Аз съм от много неща, ама. Много неща не си имал толкова. Ай, готово. Те видели нещо в тези къщи. Добре, защо има само помпи? Няма никакви автоматични пушки. Бензин. Ти идваш ли? Аз вече като. И да, бензин, да идваш. Кацна. Не, тя ми имаше. Пари, кача. Тук май няма автоматични пушки, тук са само... Ти намери ли една автоматична поне пушка? А ти с теб имаш. Хеликоптер там. Къде е ми? Да, защо лъж, че нямаш? Ти в теб буквално имаш. Да е направо тръгнеш самолет. Въртолет. Иначе има и по-яки въртолети, къде са воен няма. Айде, идваш ли? Айде. Сега, дали е много силен звукът на играта? Нека така. Сега може да е много силен, па да не се чуе нищо. Ето ме. Айде, качи се. Тръгвам. На къде? Я тук. Дали има нещо? О, леко така. Опитаме. На земята. Така. Ти ли го направи? Няма нищо яко. Мога ли да сложа две по-на... Не мога. Няма нищо яко. По-добре такива. Бензин. 4 по. Това ще? Не е яко. Имам за оправяне. Ако ми се скапа въртолета, мога да го оправя. Yes, yeah. Okay. Хайде, идвай. Къде си? Паля въртолет.
И даваш. Колко мога да си издигна на главата? Че ви видим. 75 долара. Сега ще се лутаме, докато не видим човек. Имаш ли скоп за пушката ти? Има. Служих ти в багажника му. Вземи го. Къде е багаж? О, танк, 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 танк. Под нас, пред нас. Стреляй. Гръмна ли го ти? Или он гръмна? Стой, аз имам да го гръмна. Само ти трябва да караш. Сменяме местата на 3, 2, 1. Чули се? Чек сега, къде е? Он. Ти нагръмнахме, бе? Бе, карай, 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 карай! Аз умрях. Можем да се живиш? Не можеш. Отчего сме били убити? От робот? Другата игра може да вземем робот. Да, ще знаете. И ето вече сме тук. Така, ето там съм си маркирал. След малко ще скочим. И ето сега сме тук. Сега ще слезем издолу. Видя хеликоптер. Къде е? Еми вземе го. Да, тръгнахме там. Това ще да си поем. Да. Аз намерих робот. Голем. Къде? Към мен. Да го вземам? Не знам. Как е? Ма! Значи аз съм Не може и двамата сме си. Да, ма съм много. Имам бързо. Ще няма да Аз само можеш. да мога да контролирам. И? Защо и? Няма смисъл само ти. Защо? Няма смисъл с хеликоптера. О! Защо бе? Не. Нямаше да е много яко да мога да се закача за такива. Че да видим нещо. Вот съм гол с този вот, бе. Но сега ще... О, RPG. Изкар. Дай да бием. Първо место правим, сигурен съм. Аз ти казвам, първо место ще направим. Кажах да сме заедно. Аз съм буквално до... Такова се живявам. В добър момент беше. Няма да съм се любов. Оди? Сега им да терме хеликоптер. Добре. Щом не искаш. Аз бегам си терме хеликоптер. Изтребител! Бие изтребител. Тук долу. Те ще избита или ти вземеш? Не, аз го гръмнах. Оти. Ти го караха. Там май имаш човек. Ти дойдеш ли? Това. Кое? Майко, много се гърми тук. Там.
малко. Майко, тук е пълно с хора, бе. Всичките умреха, май. Не! Ела! Бързо ги му убият! Не, по-добре иди некъде дек да ме съживиш. Точно сега бегах от това. Отивам да ме убият. Не, има уви неща. Кидаш ли до мен, ако можеш? Много си далеч. Колко съм? Не съм. Само на 500 метра, ако се затичаш. Аз тичам. Ако се затичаш, няма да стане. Имам базука. И аз имам. А? И аз имам. Не. Имаш ли граната? Нямаш граната. Няма да стане. Иди да ме се живиш. За нищо. Вече не те слушам. Иди да ме съживиш. Не, ела към мен. Иди да ме съживиш. Не, ела към мен. Супри? С Богом, Алекс. Аз умрях. Ти сега трябва да ме съживиш. До сега трябваше да си там. Ти ако не ме разсейваше. Добре. Айде да. Отивам. Не съм бърза. Дали ги изкачиш? Не. Аз мога. Ха! Що може? Не мога. Да не може. Стигнали? А се живиме. Направо да си я за базуката. Или? Как е? Вече ме пусна. Чай, къде ти са? Ки до един път, ако стигна. Им стоп. Знаеш що? Нема да стигна. Не стигнах и сега съм гол. Бусърлята. На някаква пътека. Без нищо. Само един скар. Отивам по път. Не подкрепиш на по-бързо. Да, сега съм след кавица. Бъги! Не! Се убил. Скочих след някаква скала. Намерих бъги. Да удари по пътя за друго. Да, кида по пътя за друго. Ти, който не яде, шели в храста, ще го нае. Нещо ми стана. Не мога да слезна. Помощ! Ева към мен! Ти умреш. Ти не знаеш, що стана, нищо не мога да правя. Не. Само мога да отварям каца. Да го гърна с базук. Виждаш ли ме къде съм? Да. Аз не се виждам. Не се виждам. Знаеш защо трябва да направиш? Трябва да ми гръмнеш това. Да гръмнеш това и после да ме дигнеш. От иначе няма как да слеза. Няма никакъв шанс да слеза. И ще да направя? Трябва да гръмнеш това. И после. Къде дигна? Ти търсим кола, ама сега просто не мога да слеза на това. Идваш ли ти? А ти до тогава не ме гръмваш? Ама аз не съм на земята. Да, точно. Как ти умра? Докато те носа, ти нали си паднал, няма нищо да можеш. Защо да ме носиш? Ти ки ме дигнеш. Даде? Ай, ки си приготвя базук. Добре. Много бавно отиваш. Не мога да видя. Това как стана? Не
Айде. Къде си? Не мога да те видя. Не мога да се обърна да те видя. Стрелят! Къде? Стрелят ме! Айде! Стреляй го! Къде? Аз не виждам, ама не мога да... Пата, шибаната пушка. Айде, сега имаме гръм. Има и друг. Ама... Ще ме убият. Чакам да ме гръм. Не искаш значи да ме гледа. Ти се бавиш, ти взимаш нещата от хората. Не се опитваш да направиш нищо. Айде сега, остай го. Не е нужно да го убиваш. Гръмни го. Нищо Не е ставаш. нужно да го убиваш. Сега, ще остане. Тръгна? Ама, гръмни го. Айде! Айде! Тръгна! Не! Гръмни ме! Гръмни го! Не! Шо? Не! Това е бък! Това е бък! Караме към хората! Самоубийство! Ще оплача! Не! Не! Как бъгна? Къде ме кара? Не, нямаше да направя. Няма да ме оцелиш. Не ме оцели, нарочно го направи. И да. Зоната ще ме убие. Ти изобщо виждаш ли ме? Да. Това е много тъпо. Много, много тъпо. Как не умираш? Аз съм безсмъртен. Не, дали виждаш мен? Може да го гръмниш, бе. Давай. Ти го гръмна без патрони. И ми вземи нещо. Трябва да има някакви патрони. Нещо да гърмиш. Давай. Имаш 10. Ама стой далеч, че... И ти ги гръмниш. Айде. Ама защо е така? Айде. Шо? Не му ли свалям кръв? Не. Гръмни го. Ти може да смениш от место. Нищо не става. Айде гръмни бъгито. Не умираш. Шо става? Ще става. Нищо. Аз съм... Мога да му спукам гумите. И ще като му спукаш гумите. По-добре да излезнем. Нищо не става. Сваляте ми. Нищо не направиш. Само ми показва. Няма да стане. Добре хора, надявам се този епизод да ви е харесал въпреки този бъг. Може, ако имате представа какво става тук, някой да ми напише в коментарите. И довиждане.